Твой ден продължава. Очакваме всеки момент да установим връзка с Костадин Костадинов, председател, лидер на партия Възраждане. Включваме го от Румъния, защото освен, че ще говорим по политическите теми, трябва да кажа защо го включваме от Румъния. Днес по повод 185 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски, Костадинов и симпатизанти на Възраждане заминаха за Румъния. Ще посетят селото Еникьой. Ако греша в ударението, господин Костадинов да ме поправи. Там Васил Левски за кратко е бил учител. Здравейте, господин Костадинов. Силно се надявам връзката да е 100 годи прилична. Аз ви чувам добре. Надявам се и вие да ме чувате. Да. Добре. Сега всичко е наред. Добре, преди да стигнем до това, какво правите в Румъния, защо сте там именно на днешната дата, 185 години е бележим от рождението на апостола на свободата Васил Левски. С какви нагласи сте днес като прогноза политическа на активен политик и на човек от 47-я парламент, говоря народен представител и лидер на парламентарно представена партия, за връчването на третия мандат, БСП ще има задачата да се опита да състави кабинет. За трети път, за по-малко от 12 месеца, БСП ще получава мандат за съставяне на правителство. Считам, че няма да мога да се справя с поставената задача от президента, защото към настоящия момент в парламента ситуацията е такава, че дори да се създаде някакво парламентарно мнозинство, то ще бъде изключително неустойчиво. И както и до сега се случваше, доста бързо ще се разпадне, защото проблемите там са много сериозни, персонални, личностни. И те няма как да бъдат преодоляни. Какво имате конкретно? Какво имате конкретно предвид под личностни? Да говорим с имена. Самите, къде са според вас проблемите? Да, самите представители на политическите партии в парламента многократно са заявявани, включително и сега говорят за това, как лидерите трябва да отстъпят назад, как не трябва да бъдат ангажирани с съставянето на правителството. От една страна се поставят условия да не участва Кирил Петков и Асен Василев. От другата страна се говори как не трябва да участва Слави Трифонов, да речем. Има забележки към Христо Иванов, има забележки към Корнелия Нинов. Тоест, четирите партии, които заявяват официално желанието си да направят отново правителство, имат много сериозни вътрешни системни грешки и системни проблеми. Точно поради тази причина считам, че този мандат няма да бъде осъществен и следващия понеделник ще бъде върнат най-късно на българския президент. Тоест, вървим стремително към предсрочни парламентарни избори за нещо, което и вие самите настоявате. Точно така. Това е най-доброто решение за изход от политическата криза. Добре. А ново социологическо проучване излезе тази сутрин. Не знам дали сте имали възможността да се запознаете с него. Но... Да, запознах се с него. Добре. Няма да ви разказвам тогава всичко в детайли, кой какви резултати като доверие има според това проучване. Само ще помоля колегите да го покажат за нашите зрители. Възраждане се нарежда на петата позиция. 9,6%. Това обнадеждава ли ви или ви притеснява, или изобщо не давате значение на социология в момента? Нито ни обнадеждава, нито ни притеснява. Ние разполагаме със собствени социологически данни. Не коментираме тези, които излизат по медиите, защото те самите имат много сериозни разминавания помежду си. Вие виждате, че предишните две проучвания, които излязаха, без да коментираме агенциите, които ги представиха пред обществото, имат съвсем различни данни от тези, които сега в момента излизат. Конкретно ако говорим за Възраждане, разбира се, там разминаването се от порядъка на близо 30%, което не е нормално. Извинявайте, ма понеже реагирах, 30% е голямо разминаване. Откъде черпите вие вашата социология? Говоря за 30% разминаване между тези данни на официалните статистически агенции. Говоря за това, че примерно едната ни дава 9,6%, а другата ни дава 7,6%. Което е разлика от 30%. В смисъл 9,6 с 30% по-висок резултат от 7,6. Да, това имам предвид. А иначе нашите резултати, с които ние разполагаме, са продукт на изследване, което е правено от социолози, студенти, доброволци, които го правят за нас от март месец насам, всеки месец. Числата са съвсем различни, но вижте, няма смисъл да коментираме сега социология. Тя многократно е показала, че данните, които представя, са съвсем различни от тези, които в последствие излизат, особено на последните избори на 14 ноември. Тогава се видя много ясно и категорично. И не само за нас от Възраждане. Помните, че тогава никой не даваше победа на Продължаване на промяната. Те спечелиха с преднина пред втория, въпреки че според социолозите втория трябваше да спечели с 5 пункта преднина пред Продължаване на промяната. За нас няма смисъл да коментирам. Тогава никой не даваше, че влизаме в парламента. Най-високите очаквания за нас бяха, че ще вземем 3,1%. Ние взехме два пъти повече. Така че не коментирам социолозите. Ние се вторачваме и се съсредоточаваме преди всичко върху проблемите, които България сега има и върху изискванията, които българските граждани имат от нас, хората, които претендираме, че можем да ги водим и искаме да ги водим.
Тоест, вие влизате в идеята и изобщо битката евентуална на предсрочен парламентарен вод за първото място с мнозинство и самостоятелно управление, така ли? Точно така. Такава е целта ни и затова винаги сме се борили и затова ще продължаваме да се борим, защото истината е, че България се намира в много тежка политическа криза, която заплашва съществуването на самата българска държава. Държавата ни се разпада по шевовете буквално в момента. Няма как едно такова сглобено в последния момент мнозинство от четири партии, които трудно се гледат, камо ли да си говорят помежду си, да създаде очаквания българските граждани за нещо по-добро. Аз го заявих това нещо на консултациите при президента два пъти, и на първия кръг, и на втория кръг, който беше миналата седмица. В петък ще ви го кажа и сега на вас. Най-доброто решение за страната ни е ново управление, което да дойде след нови избори. Дори да е коалиционно, глас народен, глас Божи, но то ще има вече нова легитимация, нова легитимност и нова основа на доверие. Защото сега вътре в парламента, след всички тези тежки скандали, аз само не мога да си представя едно. Кирил Петков обясняваше как след напускането на Има такъв народ от правителство, мафията изгубила коалиционния си партньор, сега отново ще прави коалиция с мафията. Това е по неговите думи, разбира се. Нали, аз не го споделям това виждане, защото просто е смешно да го говорим, но това е показателно за начина, по който управлява държавата ни тези хора. Как? Те имат хоризонт на мислене, дори те самите казват 6 месеца. Това не е нормално. Не може да управляваш държавата за 6 месеца. Все едно някой да ви каже, аз ще ви направя водопровод, ама за 3 месеца след това ще протече. И ще викате пак майстор. Това не е нормално. Тук идеята ми се струва, че е да сложат на масата спешните въпроси, които трябва да бъдат и гласувани от парламента. А тези спешни въпроси, защо не бяха сложени на масата до сега 7 месеца? С какво се занимавахме? Да ви кажа ли, че програмата на парламента... Парламента, програмата му беше изключително посната. Той в един момент работеше само единствено с законопроекта на Възраждане. Искам да ви кажа, че въпреки, че Възраждане е най-малката парламентарна група в момента, ние сме внесли най-много законопроекти и проекти на решения с ранг на законопроекти, които вече наближават бройката от 50. Миналата седмица внесохме още два. Искам да ви попитам, понеже споменахте решението са предсрочни избори, дори да има коалиционно управление, то да е по различна формула и изобщо да върви напред да се решават кризите. В този смисъл, вие готови ли сте, ако приемем, че не се осъществи така вашата цел за мнозинство, да влезете в коалиционно управление? Има ли го и този вариант на масата? Не. И веднага ви казвам защо. Първо, защото нашите избиратели не го желаят това нещо. Аз непрекъснато обикалям страната и съм в контакт пряк с нашите избиратели и трябва да ви кажа, че ако те искаха това нещо, ние щяхме да го заявим. Тоест, те не го вие ще сте в опозиция, аз не съм човек, който независимо ще предаде избирателите си. Тоест, вие ще сте в опозиция, ако не се осъществи вашата цел. Ние се борим. Да, ние се борим да управляваме самостоятелно, но ако не разполагаме с мнозинството, българският народ ще ни отреди ролята на опозиция. И в това няма да има нищо страшно, защото в крайна сметка всяка една опозиция рано или късно става управляваща. Добре, и още нещо на финала на нашия разговор. Няма как да не ви попитам. Подозирате ли, имате ли притеснение някакво и като лидер, ако щете, на партия Възраждане, за това, че ще ерозира известно доверие във вашата формация след напускането на Елена Гунчева, след тези чатове, които тя сподели, че плащате на автобуси за протести, пък че взимате еднолични решения, пък къде отивали безотчетните 42 000 лева пари на депутатите всеки месец? Само да ви питам, коя беше Елена Гунчева? Беше народен представител от вашата парламентарна група. Така, беше народен представител от гражданската ни квота. Мислите ли, че един народен представител от гражданската квота с пускане на измислени и съчинени чатове в интернет и в някои медии може да ерозира доверието в граждани? Нашата цел е да преосновем българската държава. Нашата цел е да създадем истинска революция в държавата. Мислите ли, че може една поръчкова картинка в интернет, сглобена от някой добър майстор на фотошопа, да по някакъв начин не разбира доверието? Тоест тези чатове, които... Да, и това исках да ви питам, тези чатове не са истина ли? Извинявайте, като споменахте за автобусите, ние винаги сме казвали, че даваме възможност на хора, които искат да дойдат в София на протест и нямат тази възможност чисто финансово, да им осигурим транспорт. И това никога не сме го крили, винаги сме го казвали, това го има дори в нашите отчети пред Сметната палата, където е новината. И това ли е нещо, което трябва да скандализира? Точно хората, които, между другото, ако погледнете, ще видите, че точно хората, които са пътували на тези протести... Не, аз не говоря за скандализиране. Аз питам дали това по някакъв начин... Да, защото споменате, че е възможно някакво ерозиране да има. Питам дали вие имате опасения. Да, имам предвид дали вие имате опасения от това, защото в крайна сметка това е един човек, който е бил част от вас, излиза и така периодично се вижда как... пише в социалните мрежи и това нещо се... Ами разбира се, това му е задачата на този човек. Да, гледаме ги, четем ги, забавляваме се общо взето. Вижте, жива и здрава да е жената.
Мога само единствено да я пожелая по-бързо да се възстанови от тежкото си заболяване, заради което не можа да дойде на гласуването на вота на недоверие и заради което не дойде да гласува срещу вдигането на ветото, и което и пречи дори в момента да присъства на заседание на парламента, защото тя се удължи болничния си, притеснение за нейното здравословно положение, финансово. Знаем, че не е проблем при нея вече, но личното състояние понеже пожелаваме и много здраве. Понеже споменахте картинките в Фейсбук с фотошоп, визирате ли тези скриншотове, които излизат и кое е фотошопирано или иначе казано манипулирано като информация? Вижте, карате ме в момента да коментирам картинки повече време, отколкото говорим за състоянието, в което се намира държавата. Това според вас сериозно е, честно ли питам? Опитваме се да намерим... Карате ме да коментирам картинки на човек, който вече тотално загуби доверието на собствените си избиратели, дори на тези, които преди това са били избиратели само единствено на този човек, а не вече на... Опитвам се да разбера защо се случва така в политиката, защото много пъти сме гледали този филм. Защото когато някой човек получи допълнителен стимул за това, рязко променя своята гледна точка и гледна позиция. Вие разбрахте ли откъде е този избирателите на Има такъв народ, които бяха доста изненадани от това, че някои техни избраници изведнъж рязко се смениха позицията. Нищо ново, и друг път се е случило в парламент. Господин Костадинов, за да затворя тази тема. Тема е затворена отдавна. Ако вие се интересувате от това какви картинки ще има, предполагам, че ще има и нови картинки, в които най-вероятно ще има признание, че някой от нас е човекоядец или пък, не знам, нещо друго прави в свободното си време. Един гост знае какво е. Ще чакаме с интерес следващата порция, ще се забавляваме и ще научаваме интересни неща. Разберете ме правилно, опитвам се да гледам над картинките и над простичката визия на нещата. И вие ме разберете правилно. Държавата ни в момента буквално се разпада по шевовете. Имаме сериозен проблем с инфлацията. Цените на горивата вървят нагоре. Не е ясно дали ще има газ след месец и половина. А вие ме питате за неща, които една жена с болен крак, която в момента даже не е в парламента, пуска в интернет. Ние ви питаме, обаче за един народен представител. За нея също са гласували някакви хора, които са изпратили там да ги представляват. Това е важно, когато говорим за депутати. Да. Откъде идва този допълнителен стимул? Това е последния ми въпрос, защото споменахте, че тя е допълнително стимулирана. Това искам има да разбера. Има един много златен принцип в правото, който се казва cui bono. Иначе казано, чия полза? Кому е ползата? За кого има интерес да се случва това? Кой имаше интерес от това? Вие прозряхте ли го това? Един народен представител да не дойде да гласува срещу вота на недоверие. Кой имаше интерес от това да се вдигне скандал точно в деня, в който се гласуваше ветото срещу Македония? Защото аз ви припомням, че нейното, така да се каже, нейния катарзис срещу Възраждане беше в 12:30 през нощта, в деня, в който трябваше да се гласува ветото срещу Македония. Кой ме интересува това? Ние от Възраждане или управляващи? Естествено, че управляващи. И мисля, че този въпрос обижда този, който го задава. Не. Това е важен отговор обаче. Вашия прочит на събитията. Това показва още неща от актуалната политическа обстановка. Ако вие смятате, че, примерно, да кажем, Възраждане има интерес от това, добре, ама аз мисля, че няма човек, който да вижда обратно. Не, вие казахте допълнително стимулиране, исках това да научи откъде идва. Разбрах го. Благодаря за отговора, господин Костадинов. Кажете ми на финала, преди да ви попитам в Румъния точно какво ще се случи днес и защо е тази инициатива на Възраждане, вашите приоритети, но много накратко наистина, в едно изречение, ако трябва да наредите три неща, ключови за Възраждане, които трябва да се свършат до финала на този парламент, има ли такива или гледате директно към предсрочни избори? Единствено и само... Не, този парламент е изчерпан, той е вече тотално приключил. Единственото нещо, което трябва да остане, и ние внесохме миналата седмица предложение, е поправката в изборния кодекс, която да гарантира на 100% честността при провеждането на изборите с машините, защото ние настояваме хартиените отрязъци, които излизат от машините, да бъдат броени задължително. И когато бъдат броени, ако се окаже, че има несъответствие между преброените хартиени отрязъци и машинния вод, да се зачита хартиения вод на хартиените отрязъци, а не този на машината. Машината може да сбърка, но 10, не са 9 човека, комисия няма как да сбърка. Разбрах ви. Отчет да се прави сравнение на разписките като брой и автоматичния отчет, който излиза от машината. Ние точно сме го коментирали това с вас миналата точно или по-миналата седмица. Това е много стара наша идея. Да. Добре. Благодаря ви. На финала кажете само за Румъния. Днес се отбелязвате 185 години от рождението на апостола на свободата Васил Левски и сте в Румъния с ваши съмишленици, съпартийци бих казала дори.
в село Еникьой. Поправете ме, ако Еникьой, не слагам ударението така, правилно. Да, Еникьой. Какво се случва там? Защо сте там изобщо? Знаем, че знаем само, че преди... там Васил Левски е бил за известно време учител. Да, той е тук учител през 1866-67 година. Тук на това място всъщност той се запознава с някои от дейците на бъдещето революционно движение в България. Тук той е учител една година и на това място до някаква степен в него се, така да се каже, оформя идеята за съставянето на вътрешната революционна организация. Той на следващата година се връща обратно в Карлово и след това вече започва своите прословути обиколки на България, където създава революционната мрежа. На сградата на училището, която е запазена, ние поставихме през 2011 година барелефен паметник на Васил Левски, който е единственият в тази стара българска област и мисля, че единственият в Румъния, тук може да греша. Съответно, всяка година на 18-ти, когато се навършва годишна от рождението на Васил Левски, идваме тук и поднасяме цветя. Да, правим само ние, защото заедно с нас ще има местни българи. Между другото, в Северна Добруджа има местна българска общност. Ще бъдат заедно с нас българите от българско дружество в Констанца, дружество Единство и българите от село Лунка, както и някои местни българи от Тулча. Благодаря ви, господин Костадинов, за това включване. Ще проследим цялата седмица. Тежко ще бъдат тия преговори. Вие не възлагате особени надежди на тези преговори, но ще видим какво ще се случи. Благодаря ви, успешен ден да имате. Изобщо седмицата да тръгне сравнително спокойно, въпреки че се съмнявам, гледайки към политическия небосклон.